Това, което виждате на тези кадри, е съхненето на над 3000 декара горски масив в североизточна България. Гора, съставена от източен и обикновен бук, с дървета на възраст между 100 и 170 години. Това не са млади насаждения, които лесно могат да бъдат възстановени. Това са вековни дървета, израснали в продължение на поколения и превърнали се в част от естествената екосистема на района. Днес обаче значителна част от тях показват признаци на сериозно отслабване, съхнене и постепенно загиване. По експертни данни, основната причина за наблюдавания процес е ниската атмосферна влажност през последните 2 години. Продължителният недостиг на влага поставя дърветата под силен физиологичен стрес. При тези дървесни видове, който има високи изисквания към влагата и водния баланс, продължителното засушаване може да доведе до отслабване на жизнеността, загуба на листна маса, изсъхване на клони и впоследствие до загиване на цели дървета. Опазването на тази вековна гора изисква експертна оценка, ясни действия и своевременна намеса, защото загубата на дървета на възраст между 100 и 170 години е загуба, която не може да бъде възстановена в рамките на човешкия живот. В конкретния масив е планирано извършване на санитарни сечи, но от не по-малко значение е и последващото отглеждане на подръста, новата гора. Необходимо е да се направи всичко възможно за съхраняване на жизнените дървета и запазване на гората за бъдещите поколения. Следва продължение,